Небето те изплюва от отробата. Дъждът измива тялото, изпускане. Летене, удар, падане и ставане. Небето се стоварва с тежестта си. Огъва раменете, колени и костите. Така, и дето се срутваш целия. Еми на мен не ми е излишно. Не. Това са двете. Еми не можем това да го махнем. Тук започва това. Разбрах. Марията, няма какво да реже. Не, имаш... сега имаш едно прекатурване на... Няма вече, махнахме го. Така ли? Да, махнахме. Добре, имаше някакви дължини. Не, махнахме ги. За това ли говориш? Да, това са две неща. Това са ляво, дясно и това е. Ама са излишни веси, това дава илюзия за лекота. Два пъти. Вече губиш усещането за това, че кубът е тежък, а пък в последствие правиш масаж. Да, нали това решихме, че няма да спазваме битова логика, смисъл, че... От тук вече може да... Да, то това е финалчето. Добре. Марията ни тормози и иска да режем спектакъл. Дълго е. Да. Добре, дай да правим масажа. Не, да. На танца, като започне стигането на ръце. Искахме да преминем през целия човешки живот, само че презчупено през историята на Сизиф, т.е. на това безсмислено избутване на камъка и отново и това е докато свърши живота. Не сме цитирали текстовете на Камю, но идеята за това, че всъщност човешкият живот не трябва да му се търси смисъл, а просто трябва да се живее. И Камю казва, че Сизиф е най-щастлив, когато слиза надолу, за да избута наново камъка, знаейки, че този камък отново ще падне и че ще го бута на празно. Въпреки това, щастието в това да слиза, т.е. аз си го тълкувам с това, че щастието в това да живееш живота си, а не да търсиш неговия смисъл. Така или иначе няма смисъл. Изобщо вярвам, не само аз и Мариета, и Христо Таков, вярваме в театъра на споделянето. Тоест, ние се разговаряме, отваряме се и казваме това е, което можем да ви дадем. Аз Сизиф, да, аз актьора, се превъплъщавам в аз Сизиф, героя, образа, който. Тоест, те също трябва да са свързани, за да има живот, за да е истинско това, което се показва, това, което се ражда на сцената. Да, но има граница, която не бива да се прекрачва, защото тогава става страшно. Винаги трябва да има един страничен поглед над нещата. Като казвам страничен поглед, не казвам самонаблюдение у актьора, защото това също е едно от най-опасните неща в театъра. Говорихме на един език, не ни се налагаше много да се обясняваме. Личните неща, които споделяхме и които по някакъв начин са задвижили и така формата, театралната форма, са неща, които вълнуват всички нас.
защо живеем и защо сме тук, струва ли си, за какво е цялата тази работа. В смисъл, това е нещо, което... Това е въпросът, към който искахме да се върнем. Защото това е един въпрос, който си задават тинейджерите в общи линии и постепенно, пораствайки, забравяме да си го задаваме, или поне при мене беше така. Имаше един много дълъг период, който бях престанал да си задавам въпроса, всъщност, що живее, за какво съм. А това са важните неща. Тръгвайки към този спектакъл, аз знаех, че отговор няма. И въпреки това, изживявайки самите въпроси, преминах през доста мрачни периоди, за да достигна отново до там, откъдето тръгнах, отговор няма. Пластиката и смисъла, те са взаимно свързани двете като цяло. Тоест, за да изразим това, което искаме да кажем и да предадем, да прескочим тази рампа, сцена, публика, трябва двете да са взаимно свързани и да се допълват едното от другото. Тоест, пластиката изхожда от смисъла на това, което искаме да предадем, а смисъла, той е подплатен от тази пластика, т.е. те са наистина неразривно свързани едно с друго. На първо място е идеята и когато сформирам идеята точно, започвам вече визия да ми върви в главата. Разбира се, Мариета Голомехова е плътно с мен и изключително подпомага тези ми видения. Ами заедно стигнахме до тази визия. Аз имах някакви първоначални идеи за разпадане на личността, визуално разпадане. Нещо много близко до това, което Салвадор Дали е направил в картината си с атомите и разпадането на лицето. И всъщност това беше провокация и да науча тая технология, с която не бях се занимавала преди това. Много неща ме провокираха. Провокираха ме ровенето и търсенето в самите нас, най-вече самата мен. Впоследствие се оказа, че същата тема вълнуват и другите хора. И визията постепенно започна да се ражда заедно с работата с актьора, работата с съвместната ни работа. Да, правим го. Да. Кодирам, сменям, цака. Не, чакай. Сега, ние ще ти кажем. Значи, штрак? Штрак дърпа, връщам. Не. Чакай. Не. Значи, даун, на финалното, т.е. това да ви е чисто. Да, за да си готов, да не стане гав. Ами да, сложно е и не е сложно. В смисъл, да, сложно е наистина. Координация, организация, памет, всичко е на 100% и ако за 1% има някакво разсейване или миг, всичко пропада. Но от друга страна, да, лесно е, защото все пак актьора, това му е работата, това му е задачата да се фърля, да се впуска и да прави това, за което го наричат актьор. Стоп! Ица, ярко трябва да е. Да, радостта му. Давай, доближай го. Ами ние вече колко 12 години работим заедно, така че имаме може би над 7-8, не повече, 10 представления заедно, може и повече. Всъщност не знам, не съм ги броила. Но дипломната ни работа беше заедно. Още като завършвахме, Пловдив беше първият театър, който отвори вратите си за нас и всъщност ние се дипломирахме с малкия цахес, наречен Цинобър в Пловдив. Аз работя с сценографа и композитора от много години и ние сме неразделен тим. Тоест ние винаги работим заедно. Даже Мариета, с нея се дипломират и мисля, че имам само едно представление откакто съм се дипломирал, което е без нея. Всичко останало е с нея.
Ако знаех, че от камък ще се раждам, всяка сутрин, всяка вечер, всеки ден. Ако знаех, че в очите ми ще тращат песъчинките от вчерашния мен. Ако знаех, че ще моля за окови, а в оковите ще търся свобода. Ако знаех, че крилете си ще срежа, за да вдишвам аромата на кълта. Ако знаех, че живеейки умирам, а умирайки ще плача да съм жив. Ако знаех, че без смисъла ще нося в сърцето си като цъклен стих. Мои са стиховете. Ами наложи се да ги напиша, защото ми трябваше да произлиза точно от спектакъл, от самата ситуация, да носи смисъл, който искаме да кажем. И търсих доста време текстове, които могат да ми свършат работа и се оказа, че просто трябва да си ги напиша сама. Ако знаех само ако знаех, само мъничко, ей толкова дори, щях в камъка живота си да смажа, за да помня, че не знаех, че боли. Ако знаех, се роди в един много труден момент, защото ние първо имахме една открита репетиция, в която показахме частично спектакъл и аз на тази открита репетиция осъзнах, че липсва нещо на спектакъл, липсва това, което ще спои. И всъщност спойката трябваше да са тези стихове. И преминах през доста мрачни периоди, в които търсех, не можех да намеря, не разбирах как и то се роди в един момент, в който аз казах, не мога да го направя, не мога да го извадя този спектакъл, не мога да го напиша, не мога. И в мига, в който казах не мога, текстът се роди за 20 минути. Ами това са някакви... Аз си мисля, че явно човек, когато достигне, това е точно и като Сизиф, когато достигнеш до края, когато достигнеш до невъзможността, до изнемогата, тогава ти се дава това, което искаш и ти се дава като награда. Тоест няма нещо как да го получиш без да го изстрадаш, без да го изтрудиш. Няма как това да се случи, или поне в моя живот е така. А и вярвам, че всичките тези мъки, опитвания, проби, натискания на този буквално куп или камък, това тласкане нагоре и падането, това си е част от творческия процес. Тоест, ако един спектакъл става лесно, той би бил безплътен, той би бил равна плоскост. А когато вкарваш усилие в това нещо, успешни, неуспешни, няма значение, той придобива плът. Мисля, че и човешкият живот е така. Тоест, ако на един човек всичко му се случва лесно и просто и следващото, той не би могъл да оплътни душата си, да оплътни мисълта си. Тоест, той не би имал нужда от това. Първо беше Сизиф, после стана Ние Сизиф и накрая се спрях на заглавието Аз Сизиф, защото не искам... Ако кажем Ние Сизиф, това е вече аз вкарвам публиката, аз изисквам от нея и тя да е Сизиф, а в края на краища всеки сам трябва да вземе това решение, дали той е Сизиф или той може да се отдели и да каже това му се случва на него, на мен не ми се случва. Може ли? Ами аз искам да дам свобода, т.е. в никакъв случай не искам да съм дидактичен и да кажа, да соча с пръст и да кажа вижте, има ли смисъл, вашия живот няма смисъл и така нататък. Т.е. човек сам трябва да вземе решението и в никакъв случай аз не съм човека, който ще заявява някакви неща на хората. Т.е. аз им показвам какво мисля и споделям с тях.
Понякога е като картина, понякога е като нещо, което не можеш да видиш. Понякога тръгваш да правиш експеримента с материала, още нямаш визуалната картина в главата си, но самия материал ти подава визията. В случая някак си се заразяваха постепенно нещата едно от друго. Примерно, първата кукла, която направих, беше тази, която е с многото глави, ние казваме вертикалите. Искахме да стане като яйце, което постепенно все е в друга повърхност, като нещо, което е малко затворено, живо, останало измежду коруби, които са мъртви вече. В смисъл ядрото, което все още диша, и онова, което го облича, всички тия корави форми, които поставяме в материята, собствената си материя на тялото. Това беше първата кукла. Постепенно дойде идеята с акордеона за разпадането вече в хоризонтал, като хоризонтала вече е в движение и раждане на музика. Понякога картина, понякога мелодия, която провокира. Зорбас е много близо до Сизиф за мен. Дори имаше един етап, в който исках да направя цитат, но директен цитат от Зорбас, но се отказах, защото естетиката на спектакъл го отхвърли. Но всъщност това, което се случва на Зорбас, е точно това, което се случва на Сизиф. Само че в друга ситуация. То е абсолютно също. И затова и по принцип тръгнахме към това сиртаки, което то тръгва от танго и постепенно прераства в сиртаки, в тази безкрайност, което всичко зацикли, зацикли, зацикли. И въпреки това аз ще продължавам да го танцувам това сиртаки, и да ми е трудно, и да ми е все по-трудно. И аз ще продължавам, защото животът е прекрасен. Продължаваме да живеем, продължаваме да се радваме, продължаваме да дишаме, продължаваме да издишаме. Тоест, колкото повече се затлачваме в има ли смисъл едно нещо или няма смисъл, толкова повече ставаме, как да го кажа, сковани. Защото ако тръгнеш да търсиш смисъла, аз дори знам по себе си, че дори на нещо, което вярвам, ако тръгна да го разкоствам и за да намеря смисъл, аз му отнемам душата и всъщност то се обезсмисля. И вярвам в това, че когато реши един човек, може да обезсмисли дори всичко може да обезсмислиш. И Шекспир, и Микеланджело, и всичко може да загуби смисъла си, ако го разкостиш на пръченца и започваш да търсиш, а това защо, а това защо, а това защо. То загубва смисъл, защото смисъла не е смисъл. Смисъл е чувство, то е усещане, то е душа, дух. Това е смисъл. Въобще думата смисъл е малко измислена, но тя е като времето. Имаме нужда някакси да фиксираме нещата, за да се чувстваме спокойни и фиксираме това има смисъл, това няма смисъл. Тук имаме време, тук имаме... това са измишльотини на човека, за да се почувства по-стабилен. Някакси да си даде сигурност. Иначе би му било доста по-трудно. Разбира се, аз също ползвам смислите и времето. Не напразно има много религии, които
достигат до липсата на мисъл. И това е изключително трудно, нали, за медитациите и за всички тези. Те не са само религии, те са учения духовни, които не са много трудно се оказва, че се постигне това да спреш да мислиш. Според мен е може би най-голямата мисъл. Тоест ти се разтваряш в света, в цялостта. Ставаш частица от всичко. Thank you.